Здравейте, приятели! Днес сме тук да посетим природонаучния музей. Тук се съхранява живата и нежива природа в България и в чужбина. Има над 1 милион препарирани животни, растения и минерали. Музеят включва 400 бозайници, 1200 птици, влечуги, земноводни и насекоми. Музеят е първият най-богат природонаучен музей на Балканския полуостров. Природонаучният музей е създаден през 1889. Музеят е разрушен през 1944 при англо-американските бомбардировки над София. Експозицията на музея е разположена на 4 етажа. Етаж 1 запознава посетителите с неживата природа, а именно разнообразието на скалите и минералите. На втория етаж започва с богатството на живата природа. Третия етаж представлява разнообразието на съвременните бозайници. Четвъртият етаж е отделен за насекомите. Това беше залата с камъните. Да видим какво има на втория етаж. Това е залата на пернатите.
сладководни, земноводни и можете да видите 1000 острозъби акули. третия етаж. Това е залата на животните от цял свят.
Нека да видим залата на четвъртия етаж. Ред на нашите най-малки обитатели на планетата Земя, а и не именно насекомите. А това е залата на морските създания. Това беше всичко от природонаучния музей. До следващия път. Чао!